за фразата Господ е българин, да кажеш нещо? На мичмана. На мичмана, да, но аз казвам истел и гол, гол, Господ ни помогна, и той вика Господ е българин, ама по-тихо, аз го чувам и повтарям. Е, ми, наша си е фразата. Сега нямаше да е българин Господ, ако не го бях поканял да коментираме заедно. Е, да. Аз пък пръв се обърнах към Господ с Господ ни помогна, така че абе, нещо се запомни и то. Е. Шедьовър, бисер. Както искаш го наричи. Е.